той няма такива finger groove, зад се казва на чист български. Да. Както казват в Пернишко и Брезнишко finger grooves. Абсолютно, да. Като идвахме, само го чух това. Да, нали? Аз ви обърнах внимание. Да, тоест, той не е така наречения, както се казва в Тутракан, Optics Ready. Не е Optics Ready. Ти си го направил да е Optics Ready. Optics Ready съм си го направил. Да, тоест Optics Ready, тези, които не са от Тутракан, Силистра и да, околията, означава, че ето тук блока е изрязан предварително фабрично, за да може да се слага плочката на мерника, който е червена точка.